Отчитаме като грешка слабата работа на сегашното управление, последния мандат, по отношение на привличането на европейски средства. Ние смятаме, че община Стара Загора е един голям индустриален град, разполага с много компетентни фирми. Не е възможно да не може да се усвои един европейски проект по европейски начин и да ние да докажем, че заслужаваме парите от европейските средства. Ще подкрепим Живко Тодоров, тъй като малкото работа, там 1-2 години сме работили заедно в Общинския съвет. На мен ме направи впечатление, че той е много напред с материала по отношение на евроинтеграцията и работа по европейски проекти. Надявам се като депутат да е усъвършенствал тези си умения. Това беше причината ни да ни издигнем кандидатура за кмет и надявам се на по-големи възможности за привличане на средства. И не само от европейски проекти, средства от националния бюджет, поради други проекти, които има да прави община Стара Загора. Това всъщност е и една от основните възможности да повдигнем процента на заетост, т.е. да увеличим работните места. Ние искаме младите хора да се остават в България, в Стара Загора и да се развиват тук. Основен демографски проблем е, може би, точно това. Най-малко квадратни метра жилищна площ се пада на един старозагорец, което значи, че ние сме много зле с жилищата. Общината през последните 3 мандата абдикира от строителството на жилища. Според нас, заради калпава наредба, ние променихме наредбата по наша инициатива на нашата група общински съветници. Променихме наредбата и направихме така, защото тя да бъде полезна и да спре този демографски срив. Община Стара Загора разполага с изключително много имоти, да не говорим след новото включване и на Бидечка, и там от Железник нататък по новия градоустройствен план в регулация се включаха много площи. Определено това ще даде и тласък на строителството и ще намерим работа и за фирмите и почти няма да даде пари община Стара Загора. Както даде имот, срещу имота, срещу земята получава там, има си пазарна схема, мисля, че 25-30% обезпечение срещу имота. Основната част от жилищното строителство да се осмисли да отиде за млади специалисти, за да може да запазим младите хора и младите семейства да живеят в Стара Загора. Мисля, че ако това го направим, никой няма да говори повече за демографски срив, поне в Стара Загора. Напротив, ще започне Стара Загора да става още по-голям град. За индустрията, която в момента развиват тези фирми, с които ние сме обвързани, изобщо фирмите на Стара Загора, аз така грубо бих казал, че по мои сметки трябва да е около 350-400 хиляди град Стара Загора, за да може тези фирми да се натоварят на 100% от капацитета си. Просто сега няма толкова работа и не се забелязва липсата на кадри и на хора.